Вече е януари 2019, повечето от нас са си поставили новогодишни цели, дали са си обещания, кой ще отслабва, кой ще започва нов бизнес и заобщо ново начало. В това видео ще ти дам няколко идеи как да си изкараш допълнителен доход през 2019, а може би да го превърнеш и в постоянен доход в бъдеще. Остани с мен до край в това видео, за да разбереш как, когато аз ходех на работа от 9 до 6, изкарвах около 300 допълнителни лева по същия начин с работа извън работното време. След като си установил какво можеш да правиш, какви са силните и слабите ти страни и всъщност от какво можеш да изкарваш екстра пари, което същото нещо вероятно продаваш и в момента на работа, тогава ще знаеш на къде да се насочиш. Много е важно да знаеш какво търсиш, за да го намериш. Съответно, първото нещо, което аз искам да ти дам като идея, е хубаво да помислиш твоите приятели, познати хора, с които работиш на работа, с какво се занимават и дали твоите умения могат да бъдат полезни за някой от тях. Веднага ти давам пример. Една моя приятелка е добра с работата с клиентите и с продаването, затова когато направи това упражнение се сети, че може да предложи услугите си на нейна позната, която има магазин за дрехи, но няма развит онлайн магазин. Съответно, тя ще научи някои допълнителни неща, за да може да управлява онлайн магазина, обаче ще заложи най-много на качествата, които тя има. Освен това, когато знаеш, например, че можеш да продаваш, но можеш хубаво да разгледаш какво правят приятелите ти и да отидеш при всеки един от тях и да му предложиш възможност да продаваш неговите услуги срещу процент от общата сума, която ще се получи от това нещо. Ако все още не си установил в какво си добър, ще сложа линк към ножици бизнес чалендж, който записах миналата година по това време, който има за цел да помогне на хората да намерят точно това, в което са добри и да го превърнат в бизнес. Втората идея, която ще ти дам, е свързана с езиците, които можеш да говориш и дори български. Когато аз все още ходех на работа и имах нужда да изкарвам допълнителни пари, с един приятел правихме следното нещо, защото той се беше договорил с чуждестранни клиенти да го прави. Той превеждаше от английски на български едни текстове, но на тези текстове трябваше да се направи и proofreading на български. Proofreading-а го правих аз. И това той го правеше, защото вече си стартираше неговия бизнес и го правеше, за да си осигури допълнителни пари, за да може да инвестира в бизнеса. Аз все още не бях стартирала и го правих, защото заплатата ми беше изключително ниска и нямаше как да мога въобще да живея с тази заплата, така че ми трябваха допълнителни пари. Т.е. аз правих proofreading. Такива чуждестранни клиенти, както съм ви казвала много пъти, можете да намерите в Upwork. Проверете дали хората търсят някой да превежда от английски на български или от английски на друг език, който знаете, или въобще да свържете езиците, които знаете, с нещо, което можете да предложите на клиенти. В изключително много случаи хората търсят преводи, търси се и proofreading, който ако работиш с американци се заплаща на час и това е прекрасно, защото се изкарват доста добри пари от това нещо. Третото нещо, което ще ви дам като идея е Airbnb. Ако не сте чували за това нещо, това е когато имаш свободен апартамент или свободна стая в апартамента си, да го сложиш в тази платформа и хора, които пътуват до твоята локация от цял свят, ще имат възможност да ти наймат стаята и да дойдат да си прекарат ваканцията, например в София, в твоя дом. Хубавото на това е, че се срещаш с местни хора, говориш си с местни хора или ти, ако си хост, предлагаш на различни чуждестранни пътуващи хора стаята си, може да се запознаеш с тях и въобще може да се получи много интересен експириенс, но най-хубавото е, че ще изкараш допълнителни пари, когато имаш нужда от тях. Airbnb всъщност започна да расте и се роди точно когато беше миналата криза и когато хората имаха нужда от екстра пари. Когато ние пътуваме с момичетата, винаги отсядаме в Airbnb. Когато бяхме в Амстердам, ако не сте гледали влога, ще го сложа някъде тук и долу в описанието. Когато бяхме в Амстердам, бяхме си наели точно такава стая в апартамент, където всъщност живяхме няколко дни с гей двойка, които бяха страхотни хора и аз изключително много се радвах и се забавлявах да комуникирам с тях. Много интелигентни хора, с много интересни истории и много внимание към нас. Така че ако имате екстра стая в апартамента си, снимайте я, сложете в Airbnb и ще започнете да изкарвате екстра пари от това.
Следващото нещо, което искам да ви предложа като идея, е за хора, които имат умения да продават. Както казах в началото, ако можеш да продаваш, можеш всъщност да имаш много голяма заетост, защото селс е умение, което се търси много и се търси от различни бизнеси, различни нива и така нататък. Та, ако можеш да продаваш, можеш да си предложиш услугите да продаваш на много различни бизнеси. Например, дори на интернет-маркетинг агенции като нашата, защото ние постоянно привличаме нови клиенти. Съответно, ако има кой да продава вместо нас, аз ще бъда изключително щастлива да му платя, защото в противен случай това нещо го правя аз и за мен е доста времеемко, заедно с всичко друго, което правя. Можете да продавате различни физически продукти на различни хора. Изобщо възможностите за продажба са изключително много. Включително селсовете обикновено работят на процент, което означава, че вие нямате ограничения в това, което можете да изкарате. И ако има едно умение, което аз задължително препоръчвам да придобиете през живота си, то това е да продавате. Да намерите връзката между нуждите на хората и решението, което можете да им дадете, защото именно това е продажбата. Продажбата не е нещо грозно или не е мръсна дума, не е нещо, от което трябва да се стесняваш или притесняваш. Продажбата е удовлетворяване на нужди чрез различни продукти и инструменти. Така че аз бих ви препоръчала, каквото и да правите, да инвестирате време, дори пари в обучение, за да можете да се научите да продавате. И в интерес на истината, продажбата и умението да продаваш не идва от обученията, от там ти идва съвсем основата, базата. Умението да продаваш идва от опита и от много пъти, в които се изправяш пред хора и ти трябва да им продадеш услугата си. Ако искате да направя видео на тема продажби, напишете ми го в коментар отдолу. Последното нещо, което искам да ви дам като идея за допълнителен приход, са MLM компаниите. Всъщност много хора в България считат, че MLM компаниите са пирамиди. Действително има MLM компании, които са пирамиди, прикрити под MLM. А основата на качествения MLM е да има хубав, качествен продукт, а не да даваш пари за една папка документи, например. Чрез мултилевел маркетинга можеш, доколкото знам, да продаваш продукти и на дребно, но основата е в това да изградиш мрежа от хора, които ще продават заедно с тебе и ти и цялата ти мрежа ще печелите малки проценти, които може би са различни за всяко ниво, така че в един момент да се превърне в пасивен доход. Ако те първо започвате, обаче аз не ви препоръчвам да мислите за пасивен доход, а за активен доход. Първо се научете как активно да изкарвате пари, независимо дали онлайн или офлайн, малко екстра пари, активно изкарани от работата ви и след това започвайте да мислите за пасивни доходи. В интерес на истината, аз и до ден днешен все още нямам пасивни доходи. Да, имам го в планов порядък, да, искам да се занимавам с инвестиции, да, интересувам се и уча за това, но все още не съм стигнала до това ниво. Затова работя всеки ден активно, за да мога да управлявам бизнесите, които вече работят или които предстои да създаваме тук и извън България. А възможността да се включите в MLM компания винаги е отворена за всеки, може да се прави напълно on the side, напълно странично. Такива компании са Oriflame, Avon, всъщност те работят на дистрибуторски принцип, в който ти вземаш каталог, препоръчваш продукти на твоя кръг от хора и ти си печелиш някаква малка комисионна. Повечето случаи хората, които продават козметика и са жени, комисионната им отива в това да те самите да си купуват козметика, защото ние сме зарибени по това да харчим пари за мода и козметика. Има други компании като Aquasource, например. Аз там се регистрирах, за да си купувам добавки на по-ниска цена, защото пия синьо-зелени водорасли Афа и отскоро пия и зелена енергия. Там имат и хубава коластра. Хубави са им всичките продукти, не съм ги пробвала всичките. Както ви казах, аз се регистрирах просто за да си ги купувам с 30% по-евтино. Има хора, които започват да управляват бизнес на тази база. В описанието на това видео ще сложа моя номер, така че ако някой иска да се регистрира, трябва да имаш номер, под който да се регистрираш. Ако искате, се регистрирайте и вижте за какво става въпрос. Там има семинари, разни такива обучения, на които хората ходят. Само че аз не искам да се занимавам с бизнес частта и не ходя. Просто, както ви казах, съм клиент на добавките и ги купувам.
Друга такава компания, доколкото си спомням, се казваше LR, дано не се бъркам, тя отново се занимава с различни такива бюти или въобще козметични продукти. Така че ако искате да пробвате този вариант, хубаво ги огледайте, предварително проучете компаниите, за да не се прецакате, защото това винаги е възможно. Просто когато каквото и да правите, направете си хубаво проучването и едва след това предприемайте действие, особено когато някой ви казва, с тези компании последните е много трики момента, защото ако някой ви каже инвестирай тук едни 300 лева и те ще станат 3000 лева, просто да не сте посмели да го направите, това е пълна пирамида. Всъщност, един мой приятел, когато бяхме в университета, ме убеждаваше в това нещо и аз тогава за първи път проучих MLM-ите, тогава стигнах до Робърт Киосаки, тогава прочетох Богат татко, беден татко и сказах, аха, тук има нещо друго, освен работата като програмист от 9 до 6. И така да всичко се промени тогава, обаче този моя приятел беше убеден, че с 300 лева ще изкара 3000 лева, на мене ми се видя като скам от самото начало. И да, в общи линии така се и получи, но пък други компании, където има читави продукти, хубави и наистина се струва да ги препоръчаш на приятелите си, с тях можете да работите. В щатите този бизнес модел е много широко разпространен. Ако тръгнете да се занимавате с това нещо, препоръчвам да прочетете книгите на Робърт Киосаки и ще ви помогна. И така, приятели, надявам се това видео да ви е било интересно и както винаги най-вече полезно. Ако моят канал и видеята в него ви харесват, абонирайте се и натиснете камбанката, за да получавате известия, когато кача видео и да не пропускате нищо от полезните. Освен това, в Instagram публикувам ежедневно различни сторита с историите от деня или публикувам снимки с нещата, които правя и с уроците, които живота ми дава. Така че в YouTube качвам долу-горе всяка седмица, но през това време можем да се видим спокойно в Instagram и да си комуникираме там. Чао от мен за сега и до скоро!